И така, сряда сутрин, село Гложене на Кладенец. Не спираме да работим, хората не спират да не се доверяват, така. Сега пускаме втора помпа. Измихме тук пътечки, всичко. Да е готин. Ще го почистиме, може би и да му сложим едно пръстенче. Зависи дали ще трябва. Защото ако не трябва, няма смисъл да се слага. И така. Очаквайте резултати. Намира се какво да се изкара. Хваща и го, откачва и го. Не. Така. Не тегли много. Намира се. Тръби железни по 5 метра изкарваме. Не гледай. Понеже е задръстена, вече запушена, спукана, гледай. Това е било некога железо. Обаче ние сега ще го оправим. Така се изкарват 5 метрови тръби от... изкарахме. Бери, 3, 4, 5, 6... 6 метри половина. 6 метри, кажи. Те 7, ама са 6. Така. Пълна с песък, само да кажа. Тръбата е пълна с песък. И тежи около 300 кг, некъде 400. Така. И сега ще му сложим едно пръстенче, ще го доизкопаме. И така се вършат работите. Като знаете на кой да позвоните. Така стават работите хубаво, качествено и с много вода, разбира се. И така, кладенецът е готов. Свързахме и помпата даже. Пръстена сме го поставили. Водата не свършва. Можем да кажем, че водата не свършва. Защото от 2 часа сме я пуснали. Така. Ако имате нужди ви от почистване на кладенци, от изкопаване на шахти, позвънете ми.